Днес ще говорим за изразните средства на музиката, или иначе казано по друг начин, това са нейните магии, с които тя може да промени нашето настроение. Те са супер сили, които тя владее. Това са темпо, мелодия, ритъм, метрум, тембър, динамика. Не е сложно, защото заедно ще разкрием техните тайни и ще овладеем силите, а вие, деца, сте много умни и лесно ще се справите. И така да започваме с първата суперсила, това е темпото. Темпо означава бързината или скоростта, с която се движи музиката. Дали тя е бърза, дали тя е бавна. Бях ви приготвила една пролетна песен, но предвид колко е снежно навън, реших да попеем за снежинки. Искам да видим колко бързо ще падат снежинките. Затова може да си изрежете една снежинка от хартия или да вземете памуче. А може и просто да пляскаме в темпо, т.е. да пляскаме с бързината на музиката. Ето сега снежинките ще падат бавно. Виждате ли колко бавно? Падат снежинките. Но ако снежинките падаха толкова бавно, през миналата нощ нямаше да натрупа толкова голям сняг. Забързваме темпото. Тези снежинки. Не ли толкова бързо бъде снежинките? Искам да ви попитам, промени ли се настроението ви, когато снежинките падаха бавно и след това, когато те започнаха да валят по-бързо? Очаквам ви скоро, очаквам и вашите видео отговори, липсвате ми и знам, че много-много скоро ще се видим. Чао за сега!